мога да останете, това е просто за снимка. За снимка, както се казва. Добър ден на всички, започваме началото на сезона, представяме първите 5 силови нови пълнения на Берое. Знаете ги много добре, Спас Делев, Велилин Филипов, Иван Коконов, Георги Божилов и Стивън Петков. Благодаря на всички, че са избрали Берое и им пожелаваме много успехи с нашия тим. От името на цялото ръководство ги приветствам с добре дошли. Когато сте готови с снимките. Момент само. Час два още. Така настроение да има. Да мръдна долу, добре. Още надолу. Ако сте готови, благодарим. Просто буквално 5 минути, тъй като момчетата са ангажирани, ще помоля да седнат и ако имате някакви въпроси, наистина буквално 5 минути, не повече. Благодарим. Само ще помоля да местите микрофоните на моя. Няма ви. Просто ще е въпрос, защо Берое да почне от там. Значи, с другия вариант е, разбираме се, се казва по 2 думи. Най-добре без въпроси, с 2 думи, след което се качи господин Кучев. Започваме с Стивън Петков, който е от малко по-дълго време тук. Има и малко повече впечатления. Благодарим за това, Стивън. Здравейте на всички първо. Аз няма за 2 изречения ще кажа. Защо Берое? Това беше отборът, който първи ме потърси в един много труден момент в моя живот. Всички вие видяхте по един или друг начин как постъпиха хората тук. Въобще като отношение, като обстановка, като условия, като държание и въобще няма дума, с която мога да опиша това държание от хората към мен, както треньора, ръководство, играчи, публика, всичко, за което едно голямо благодаря. И от тук нататък, колко по-малко думи, толкова по-добре. Това, което трябва да показваме, трябва да е на терена. Дай Боже, колкото се може по-напред в турнира за Европа и шампиони в А-група. Благодарим. Жорга, няколко думи. Здравейте от мен. Значи с мен е горе-долу по същия начин като с Стивън. От Берое бяха настоятелни, нали, за да премина тук. Така че избрах точно Берое поради тази причина, че тук бяха най-настоятелни. И се надявам за напред да направя една хубава подготовка и да направя една хубава подготовка и да нямаме контузия, най-важното. Всичко друго времето ще покаже. Благодарим. Здравейте от мен. Сега малко се повтаряме, но наистина е така най-вероятно с всички от нас. При мен имаше няколко оферти, но Берое направиха най-голям интерес. Имаха желание да ме привлекат в най-скоро време и доста бързо стана това. Разбрахме се набързо и избрах да играя за Берое. А като младоженек, кръжната съгласни ли? Съгласен, разбира се. Добре, благодарим, Венкон. Здравейте от мене. Защо избрах Берое? Защото Берое през последните години се превърна в един от най-добрите отбори в България. С просто великолепни условия за игра и не на празно резултатите не закъсняха. Благодарим и Спас последно 2 думи. Здравейте от мен. Прецених, че за мен ще е най-добре и за моето развитие, че отбор на Берое е най-добър от тези, които имах като предложение. Окей, благодарим колеги, след малко ще дойде Петър Купчев. Успех, момчета!